Какво можеш да си купиш за 8 лева? А какво по-важно можеш да си купиш с 8 лева на месец? Твоят дом е светът, който създаваш. Когато той е защитен, ти не се притесняваш за непредвидени разходи. С застраховка "Комфорт за дома" можеш да се предпазиш от щети, причинени от пожар, изтичане на вода, злоумишлени действия, късоединение, кражба, земетресение и природни бедствия. Спести време и усилия. Поискай оферта онлайн. Попълни формата на "Поискай оферта" с твоите данни и ще получиш персонализирана оферта от нашите експерти. А ако настъпи събитие, завеждането на щета по телефона отнема само 3 минути, а огледът се извършва в рамките на 48 часа. Получаваш своите пари средно за 10 дни след получаване на последно изискания документ. ДЗИ ти дава възможност за изплащане на щети до 500 лева, дори без оглед. Застраховай своя дом в избран от теб офис на ДЗИ или при наш посредник. ДЗИ. Пазим света, който създавате.